по радиото. Лозунги и песни, лозунги и песни. Друго няма, не пускаха в момента. Отидах и аз. И с Машалов тогава се запознахме. 46-та година ни тръгнахме на турне. Борис Машалов, Мита Стойчева и една тракийска тройка, която имаше за ръководител Станил Паеков. Аз съм писала книга, в която подробно описвам тези турнета, които бяха самия ад за нас, защото България беше обрулена от германците, нямаше рейсове, влакове нередовни. Ние даже от село в село, близките села вървяхме и пеш. Но бяхме истинските трубадури. Машалов беше един разкошен човек и певец. Много пъти в салоните публиката плачеше. А когато рецитираше Агънцето и много други песни, и беше ненадминат за мен, той е най-светлият певец на България, народен певец с богато съдържание, като човек и човешки добродетели, с богат репертуар. Една негова песен, която вие всички знаете, Провикнал се е Николчо. Тази песен аз я пеех в турнето, когато бяхме заедно. И когато се върнахме в турне, той ме помоли: Магда, моля ти се, дай ми я тази песен да я запиша. Понеже той беше много светъл глас. Аз съм малък и не можех да разпъна тази песен така, както трябва. А той беше тенор. И като и даде до изпълнение, Провикнал се е Николчо, разбира се, взима от мен тържественото обещание, че му давам песента. И я направи и стана, дето казва сега, хит.